Мама, ти ли си обърничето? Какво е това, тати? А? Какво е това? Къде си цял да? Ще фарчиш? Айде. Идвай. Музика от 80-те. Плане, как стартираме? Айде, Митюне. Музика така за отпускане и настроение 50 точки. Ето големите са 50 точки сега. Той се притесняше да говори, че. Самардич. Ей, Марзеланко. Марзеланко. Да сега приказва. Айде кажи нещо. Друго нещо. Друго кой ще кажеш? Идвай. От кой сериал? Вятър. Борис Вятър. Ами, грешиш. На сърка се каже Турче. Като събереш си ли паща с ням, тати?